Българският Червен кръст започна да раздава вода и закуски на шофьорите, които чакат с дни на турската граница. Въпреки че движението на товарните автомобили беше възстановено тази нощ, и към момента има колони на границата. Димитър Иванов ще ни каже каква е ситуацията към момента. Няколко дни ще бъдат нужни, за да бъде стопена опашката на турската граница. Знаете, в събота вечерта започнаха да се трупат тук камионите, тъй като турската страна започна въвеждане на нова система за транзит, а пускането и така и не тръгна по график, а едва тази нощ. Виждате и в момента какво се случва на магистрала Марица. Колоната от товарни камиони е над 20 км все още, въпреки че вече часове наред тяхното преминаване през границата е безпроблемно. Само до обяд бяха преминали в двете посоки през Капитан Андреево около 1500 камиона, което е горе-долу за половин денонощие капацитета на пункта. Така че всичко върви по план през самата граница вече, но дълго време тук все още ще има камиони, а от агенция Митници признаха, че ситуацията е безпрецедентна. Имаше проблем с турските системи. 30 часа чакаме вече. Тук спим, тук ядем. Това е положението. Безпрецедентна е ситуацията. Повече от 28 часа е спряна обработката и в двете посоки на товарни автомобили. През годините такава сложна ситуация не е имало на пункта. Митнически пункт Капитан Андреево работи на пълен капацитет, като на изход се обработват товарни автомобили на 6 трасета, а на вход на 8.